Ето, аз дишам, работя, живея. И стихове пиша, тъй както умея. Живота подвежда се гледаме строго и боря се с него, колкото мога. С живота сме в разпа, но ти не разбирай, че мразя живота. Напротив, дори да умирам, животът с грубите лапи челични, аз пак ще обичам. Да кажем, сега ме окачат въжето и питат, как, искаш ли час да живееш? Веднага ще харесна. Свалете, по-скоро. Свалете въжето, злодей! За него, живота, направил бих всичко. Летял бих с пробна машина в небето. Бих влезнал в взривна ракета. Самичък бих търсил простора, далечна планета. Но все пак ще чувствам приятния гъдел. Да гледам как горе небето си не е. Но все пак ще чувствам приятния гъдел, че още живея, че още ще бъда. Но ето да кажем, вие вземете колко пшенично зърно от моята вера. Бих ревнал тогава, бих ревнал от Бога, като ранена в сърцето пантера. Какво ще остане от мене тогава? Миг след грабежа ще бъде размишляне. И още по-ясно, и още по-право, миг след грабежа ще бъда аз нищо. Може би искате да я сразите. Моята вяра, в дните честити, моята вяра, че утре ще бъде животът по-хубав, живота по-мъдър. А как ще штурмувате Муна? С куршуми? Не, неуместно, резко, не струва. Тя е бронирана здраво в гърдите и с бронебойни патрони за нея няма открити.